тишина. Цяла вечер гребчето скушено чака пролетна новина. Натежали от вятър тополите, примирено привиха кръв. На баирите тихи пролетни седна тънат въздушен ръв. Момичета мили, момичета, денят ви е хубав, нали? По зелени пътеки тичате и ябълко свят ви вали. А един странник забравен пресича вашия град и се сипе и го жарява на годините белият свят. Сънят ви е хубав, нали? Зелени пътеки тичате и ябълко цвят ви вали.